Общинските съветници на Казанлък приеха единодушно с званието почетен гражданин на Казанлък да бъде удостоен Николай Бушев, изпълнителен директор на оръжения завод в града и общински съветник, и Цветко Цветков, който повече от 30 години има съществен принос в разработването, управлението и реализирането на общинската политика в сферата на културата, образованието и здравеопазването в Казанлък. Всичките тези години, в които работим заедно, предприятието се грижи за работниците, т.е. за нашите съграждани, със смисъл за бъдеще и за напред. Осигурило е по договор и работа за най-малко 3 години напред, а в момента прави инвестиция и разширяване на завода за над 45 милиона лева. Не знам дали може да се дадете сметка кой в днешно време прави такава инвестиция за производство. В живота си имам два каузи. Едната кауза е фирмата, чийто изпълнителен директор съм, а другата се нарича Обществен живот на Казанлък, сподели Николай Ибушев. Едно изключително нещо в Казанлък и Казанлък не може без Арсенал, Арсенал не може без Казанлък. Прославихме името на Арсенал, респективно на град Казанлък в целия свят. Това е истина. Арсенал е световно известна фирма. Тук от доста години, вече няколко години. Това е плод на работата, както споменах, на всички хора под мое ръководство, менеджерски екип, всички работещи, управленци на ниско, на средно ниво, гражданите на град Казанлък. Това е първата ми кауза, която се увенча с, как да кажа, днескашния успех в мое лице. Втората ми кауза, която от почти 7-8 години упражнявам, това е, че като най-голям данъкоплатец Арсенал и аз като негов директор не мога да си позволя лукса да не контролирам по някакъв начин използването на средствата от община Казанлък, които плащаме и ние арсеналци. Считайки, че над половината работещо население в община Казанлък работи при нас в Арсенал, беше редно нещо да направим в тази посока. Тогава се роди в мен идеята да създам групата експерти за Казанлък, която за мое удоволствие, особено в този мандат на Общинския съвет, успя да вкара нов микроклимат в работата на Общинския съвет, благодарение на който ние създадахме предпоставката за изпълнение на тази кауза. Съветниците решиха още за постижения в областта на образованието, за работа с деца и развитие на техните дарби и дългогодишна обществено полезна дейност. В почетната книга на Казанлък да бъде вписан директорът на професионалната гимназия по лека промишленост и туризъм Рани Червенкова, ръководителят на вокална група Искрица към читалище Искра Стефка Денева и Елена Юлиянова, преподавател в СОУ Екзархантин I, както и Костадинка Димитрова, председател на тракийската организация в Казанлък.